Последното ти състезание беше в Марбея, представи се много силно. Как ще го опишеш? Какво беше то за теб и как се представи според теб? Здравейте! Да, първото ми и последно за сега състезание беше в Марбея. Много се радвам, че участвах на това състезание, защото последното ми състезание беше на Световното първенство в Валенсия. Имах нужда да усетя тази тръпка и да усетя вълнението от едно състезание. И разбира се, има още на къде и още какво да се изработи, но определено беше крачка напред за новия сезон. Готови ли са ти композициите и съчетанията и все пак сме в Олимпийска година? Започна и подготовката ти. Какво очакваш от игрите в Париж? Композициите са готови, разбира се, от време на време се налагат да се правят някакви промени. От Олимпийските игри в Париж очаквам от себе си да се покажа в най-добрата си светлина и да си изиграя съчетанията по най-добрия за мен начин. Като класиране все пак реалистично и предвид конкуренцията ти, какво очакваш от нея и къде ще се класира Стиляна Николова на Олимпиадата? Стиляна Николова се стреми към върха на Олимпийските игри и към златния медал. А като конкуренция, коя най-сериозната? Всеки човек, за да стигне до Олимпиадата, значи е заслужил и всички конкуренции са много силни. Просто се борим и нека най-добрата спечели. Току-що имаше тренировка, чу няколко думи от Иляна Раева. Окуражителни ли бяха те? Госпожа Раева много работи с нас и много ни помага в процеса. Олимпиадата наистина чука на вратата. Какво все пак очакваш от останалото българско участие на игрите в Париж? Ще се приведем ли с златни медали? Много се надявам всички спортисти да са доволни от своите резултати и да покажат това, което са работили, най-доброто от себе си на Олимпийските игри в Париж. Фондация Спорт България помага много на българския спорт, включително и на художествената гимнастика. Колко важно според теб е да има такива фондации в България? Според мен е много важно българския спорт да бъде подпомаган и да се подкрепя, защото ние наистина влагаме цялото си сърце и душа в залата или извън нея и сме много благодарни за това.